Здравейте хора! Днес ще снимам един клип. Той казва се как да направите едно измислено човече от училище. Ники Гъвкав. И почваме да правим така. За тези подходящи неща съм взел три блокови листа, едно тексу и нощта. Сега започваме да правим. Ако се чудите какво е това ми е зарядно. Сега какво ми се зарежда? Това ми е зарядно, затова не се чудя какво е това тук. Така, да почваме сега първо. Аз май трябваше първо да го... Трябваше първо сигурно да го нарисувам и да го изрежа. Такъв е живота. Ще го направим някакъв си. Но то много неща трябва хора, то не става тъй бързо. То скрип сигурно ще е 11-10 минути. Много време има докато стане. Защото ние тъкмо почнахме. То сега клипа е все пак 1 минута стана сега. Затова ще първо почваме така да правим. Тъкмо ще малко замче страна. Аз тук сега режа глава. Ето, как се получава, да. Вижте, когато стана някаква трибуна. Също се получи, бе. Добре. Сега трябва да изрежа врата. Чакайте хора. Все пак трябва врат. Той е лесен вратът. Това ми е телефонът. Просто така издава, когато правя нещо на него. Но сега да оставим това. Да. И това. Али бе? Май хора, в това по гърбо ще стане трудно. Как главата е толкова беше лесна? Бах ти гърлото. Бах ти гърлото, бе. Чайте хора, че тези... Значи, че гърлото е малко трудно да се направи. Затова ще го изрежа. Ние даже сам глас сме изрезали, нищо друго. Майто скри... докато изрежа това гърло ще отмени 100 години, бе. Не, сетих се как. Как мога да не сетя има един по-лесен начин. Така... получа. Да. Виж как, ето така ще стане, да. И ще рисуваме. Сега, ето така изглежда. Да, ви добре знаете. Изглежда едно кръгло това. Едно гърло. Сега следва... нещо трудно. Малко е трудно да знаете. Сега трябва да изрежем ръце. Защото то без ръце не става. Трябва и ръце пак. Как ще взима? Ръка. Ръката ще оставя тук. И втората. Малко направи дълга. Чакай, попада ли се? Да. Не много майде, така става. Сега ръцете ги изрязохме. Сега следва нещо малко по-трудно. Това не е трудно, де. Чакайте, ще стане ли те? Да, получава се. Това е тялото. Това е тялото, главата и това са ръцете. За да не бъркам кое е гърлото, ръцете ще ги оставя тук до кошето
Ава краката е тук. А, то е стръбото. Звук само издава. Хората, не обръщате внимание на това. Сега трябва краката да изрежа. И уши. Да. Това боколи за колко го откъснах даже. Даже ще го пребера. Мен това ми е бокови лист. Мале, този Ники Гъв бил много лесен. Да. Сега краката. Вече какви големи ги направих. Ще. За да не бъркам краката, ще ги сложа ето тук. Ето тук. Ето това бялото. Да. И другия крак, да. Ама ще лепим също. Това няма да е само това. И краката са готови, вече всичко е. И уши трябва да изрежем. Но ако не знам как ушите ще ги направим. Ще видя. Ни мънички ще са. Ето едното уши, малко е странно. Така. Те ушите са едни малки, трябва да ги изрежете. Е така. Опа, чакайте, че... Да. Добре, свършихме рязане. Те са изфърляне. Сега и това е за изфърляне. Сега следва по-трудната част. Да имах лепил сега, но аз нямам лепил за съжаление. Затова стиксо ще го направим. Тей. Чакайте. Това бяха ушите, и бяха ръцете, а това краката. Сега почваме. Чакайте. Да. Това е гърлото. Добре. Сега да започваме. Как ще се получи? Не се получи, направо ще умра. Чукайте, че сега ще стане. Не. Малко се клати. Чакайте, хора, малко се клати тук. Чакайте, че се клати. Че аз не знам що. Чакайте само да махна това. Да го сложа малко по-напреде и след това го оставяме. Според вас добре ли е? Аз мисля, че да. И сега тялото. Чакай така. Така ще стане, да. Май малко това тялото трябва да го сложа по-на. Защото къде е устата? Тя устата ще е тука, а очите тука. Не, това е просто на хартия. Ние просто така правим. Те, че това не е проблем. За мен. Сега ще излежа. Хора, чакайте. Да. Бах. Май повдях нещо. Защото направо го изрязах, бе. И че 9 минути са минали. Те потих са. Добро, се получи сега. Малко мириш гадно. Бе. Добре. Така искам. Много бързо. Добре. Сега. Така. Не бе. Така.
се получава. Ръце. Трябва ръцете. Ръцете не са много трудни. Нали знаете. Да. Да. Едната ръка. Тя тук стои. Малко се кола... О, фора, имаме проблем. Ще трябва да сложим още на тиксо. Знаете ли защо? Е това, когато ще падне. Трябва тук да залепим. Да има хранопило, ще да се лепил да е по-лесно. Хора, аз преди си мисля, че тиксо е много лесно. Ма се оказва, че е трудно. Аз искам лепила, аз казвам, майка ми, тя не ми купува. Не искам. Това тъпо. Сега как се получи? Бахти. Аре бе! Всичко се развали сега. Такой съм. Бахти! Какво стана? Какво трябва да... Бахти стара. Извинете, че казах тая глупост. Вече са минали... 11 минути! Чего са минали толкова, Аз не мога да направя той сега ще стана 12 минути. Чего станаха толкова? Хора, вече не мога да поя Ники Гъвкав това направо. Тъпо. Ще го продължа. То бах си стилата. Тъй, че само няма да тъпя Ники Гъвкав. Аз 11 минути не мога. Ето, че 12 минути. 12 минути не мога да направя едно нещо. Гледайте. От 12 минути цял клип само и това направих. Бах ти нещо. Ще продължа, утре ще го покажа. Утре ще направя клип как се получи моя Ники Гъвкав. И че абонирайте се за мене. Харесате ми клипа. Абонирайте се за Ксан Петков Прозабес. И абонирайте се за него. Огромния пъп. Огромния корем. И да, абонирайте за мен, харесвам клипа и моя. Да, до скоро виждане. Бай! До скоро виждане!